Wonderland се срива и ще трябва да си продам ламбото. Шегувам се, приятели, по-скоро закупих още от Time Talk на днес, защото вярвам в този проект. Но преди да ви разкажа повече, искам да споделя, че не съм финансов консултант и това не е финансов съвет. Говоря от своя личен опит и казвам какво ще направя, без да ви давам финансови съвети. Доста хора ме питаха какво да правя. Лотарийният ми билет се срина с 30% и според мен е много добро време да се включите в играта, ако все още не сте. Въпреки че съм увеличил валутата, която закупих с близо още 30%, съм на загуба с 30%, защото, както казах в предните видеа, никой не може да бъде сигурен в нищо. В интернет е пълно с информация колко е голям проектът и колко е добър екипът. Разбирам, че е така, но сега, след като си закупихте лотариен билет, искам да ви припомня моите грешки от миналото. Няма да продавам на загуба повече. Няма да затворя позицията си в момента и дори днес, както казах по-рано, закупих още за $3000 от този коин, защото вярвам в проекта. Запомнете, губите пари от всяка позиция на борсата, когато затворите позицията. Само и единствено тогава. Ако сте закупили скоро тази валута, изчакайте, защото най-вероятно нивата ще се върнат много над това, на което са в момента. Ако моите видеа ви харесват, можете да се абонирате за канала. А ако искате да спечелите ето такава шапка, е достатъчно да оставите коментар и ще избера един или няколко от вас в следващото видео, на които да изпратя шапки за моя сметка от моя мърч custom.bg. Благодаря ви. Напишете в коментара, инвестирали ли сте в криптовалута. Криптотехнологията е изключително интересно откритие, което обаче ще донесе пари на малцина. Хубаво е да инвестирате в криптопроекти, но знайте, че за да спечели някой, друг трябва да загуби. Този проект е най-големият проект на мрежата на Avalanche, но въпреки че мисля, че ще има бъдеще, винаги има и риск. Помнете това, което често казвам в старите видеа, криптовалутата все още не се е утвърдила, все още не можем да бъдем сигурни кои няколко валути ще останат и кои 10 000 ще отпаднат от пазара. Надявам се това видео да ви е било полезно. Не пропускайте да гледате и предното ми видео за Wonderland и надявам се всеки един от вас, приятели, който е инвестирал в тази валута, да стане Wonderland милионер и да си купи Lamborghini. Аз лично ще изчакам. Може би няма да си купя Lamborghini, може би ще си купя Мерцедес, защото лично за мен Lamborghini не е практичен автомобил. Оставете един коментар, ударете един палец нагоре и до нови срещи!